Какво е мнението ви относно дистанционната работа? Защо някои компании го подкрепят, а други не? Какво е мнението ви относно компании, които не подкрепят дистанционната работа? Аз мисля, че това е един много важен въпрос и много бих искал да се включа тук. Бъдещето е в хибридния модел на работа. Казвам го, защото ние преди повече от 5 години въведехме такъв модел на работа 40-60, 40% да работиш от вкъщи или от плажа, както лятото някои обичат да работят, и 60% да работиш от офиса. На компаниите, особено в IT сектора, сега много е важно да се разграничава и типа бизнес, но компаниите в IT сектора, ако не могат да предложат хибриден модел на работа, мисля, че е много трудно в бъдеще да привличат кадри. Служителите показват се, че това търсят. Ние, когато го въведохме, искам да ви кажа, че започнахме с един ден на седмица, после го увеличихме така лека по лека. В началото никой не го ползваше. Ние го въведохме като бенефит, реално. И за по-малко от 4 месеца нямаше служител компанията, който да не започне да го ползва това предоставен условие като бенефит на практика на компанията. Затова хибридният модел е доказано е много по-добър, защото хората могат да балансират, хората могат да си направят добре графика, в същото време екипите не страдат. Да работиш напълно ремоутли, също си има недостатъци. Той Радостин засегна една много хубава тема за интеграцията, въобще за културата, как успяваме да постигнем култура в компанията, когато работим напълно отдалечено, е доста трудоемка задача, но абсолютно бъдещето е в хибридния модел на работа. Бих искал аз да се включа. Казах с Павче и аз, че подкрепям тази теза, защото и ние виждаме бъдещето в хибридния модел на работа. Смятам, че има много служители, които предпочитат да работят напълно дистанционно, но да не забравяме, че има много служители, които обичат и предпочитат да работят в офиса. Така че една добра IT компания трябва да може да предоставя и двете възможности. Ако оставим на страна хората, които обичат да работят в офиса, защото тази група е сравнително добре утвърдена и възможностите са ясни, да поговорим малко за хората, частта от служители, които работят дистанционно, все пак трябва да има и някакъв компромис, т.е. компанията трябва да предостави тази възможност, но и трябва да се изясни все пак дефиницията на дистанционна работа, т.е. Да не са абсолютно хора без лица, без фигура, без тяло, което никога не сме виждали, не сме не става дума за докосване, но поне за виждане на живо. Трябва все пак да има някаква принадлежност към компанията, към културата, към емоцията в офиса и към екипа. Т.е. все пак трябва да има някаква принадлежност към физическо пространство, което да носи тази привързаност към компанията. И аз виждам в офиса в тези случаи по-скоро място за събиране, за събития, за срещи и провеждане на семинари, обучение и така нататък. И естествено и възможност на хората, които предпочитат да са в офиса, да са в офиса. Но тази хибридност, тя трябва да позволи максимална гъвкавост на всички служители. И понеже въпросът е малко и с критика към компаниите, които не позволяват дистанционен режим на работа, нали, тук трябва да се поясни точно, абсолютно го отричат или са влязли в този хибриден менталитет, или нали, има някаква друга уловка, но според мен компания, която изисква работа в офиса, рискува да загуби много кадри и да не е конкурентно способна. Със сигурност има много компании, които функциите са различни, които изискват това. Работата го задължава, може би има връзка с други отдели в компанията, която трябва да бъде запазена, или изисквания по сигурност. Причините може да са много, но това крие рискове относно ефективността на подбора и на задържането на кадрите. Аз, може би, моето мнение е, тъй като лично аз познавам някои компании, но те не са в технологичния бранш, които не подкрепят дистанционната работа. Може би от такава гледна точка и този въпрос. Нали? Компании, които въпреки пандемията държат на личното присъствие, не дават възможност на хората да работят откъщи, независимо каква е тяхната дейност, дали е свързана с работа на компютър или в производството. Много ясно, нали?
като цяло, че няма как да се случат нещата. Може би това е посоката на разговора. Предполагам, че има и компании, които не подкрепят дистанционната работа и които дори в условията на пандемия са създали графици, по които хората да ходят в известни дни в седмицата, да присъстват там на място, за да могат да върват напред проектите. Ами за мен това е леко устаряло мислене, защото може да се каже преди няколко месеца, че вече устаряло, за няколко месеца нещата се промениха доста. Да, може би никой от тук присъстващите няма реално тази обратна връзка, за да можем да дадем, защото всички работим хибридно, дистанционно и така нататък и по-скоро не можем да се поставим в обувките, защо някой не го прави, нали, в момента. Така че от тази гледна точка може би не е трудно да говоря. Аз тук бих добавил още някакво неща, че все пак като цяло това е нещо ново за пазара в България. Като не ме разбирате погрешно, това не значи до сега не е имало хора, които работят дистанционно, фирми, които го предлагат и така нататък. По-скоро говоря за масовостта, която се получи след 8 март, когато обявиха първия случай, нали, на COVID в България. Реално погледнато в редица държави в Западна Европа и в Щатите, това е практика от години. Хората включително си имат кабинети по къщите, по домовете, където работят, докато тук на нас не се наложи, нали, в моя случай да завзема детската стая на детето ми, където, нали, да се позиционирам, да си обособя работно място, нещо, което, нали, не бях предвиждал да правя преди това. Така че, нали, тази култура на дистанционна работа предстои за мен да се изгражда в България и хората, които биха искали дългосрочно да работят по този начин, включително да оформят и личното си пространство, така че да бъде адаптирано към този вид работа. От друга гледна точка, съдейки сам по себе си, реално движението, което имах преди, ходейки на работа, го нямам в момент. Защото ставам от спалнята и се местя три крачки в съседната стая. Така че ако трябва да дефинирам нещо като някакъв недостатък, нали, не значи, че не мога да се разходя след работа или да отида на фитнес или нещо подобно. Но определено много повече се движих, когато бях в офиса. И другото, нали, социалния контакт, за който си говорим всички тук, нали, в крайна сметка, колкото и да правим онлайн срещи, да си говорим с семейството, което е вкъщи, нали, възможността да се срещнем и с приятелите в офиса е нещо, което липсва в крайна сметка. Така че това са неща, пък, които са в подкрепа на това човек да бъде в офиса или поне да ходи на някакъв регулярен принцип там, за да може все пак да не се откъсва абсолютно, нали, от тази атмосфера, която имахме всички преди, нали, като цяло.